Naido Music. Naido Music. Naido Music. Naido Music. На ръце. И знам, че с мене се радваше цялото небе. Ти си моето дете, ти си слънцето за мен. От злото Господ те избави. Всеки трудно е, но искам да знаеш, че винаги мама е до теб. Ти си моето дете, ти си слънцето за мен, от злото Господ те избави. Прави, си, ти си.
очите ми отвори, подарък ми направи, обичаш ме, Исус. Около мене, Боже мой, природата говори, колко ме обичаш, обичаш ме, Исус. Каквото и да става, знам, че ти си с мен, няма на този свят сама, да ме оставиш няма. От младостта си аз на тебе служа, и докато аз дишам, теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала, слава. Обичаш ме, Исус. Около мене, Боже мой, природата говори, колко ме обичаш, обичаш ме, Исус. Каквото и да става, знам, че ти си с мен, няма на този свят сама, да ме оставиш няма. От младостта си аз на тебе служа, и докато аз дишам, теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала, слава. Каквото и да става, знам, че ти си с мен, няма на този свят сама, да ме оставиш няма, няма. От младостта си аз на тебе служа, и докато аз дишам, теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала, слава. O Isuse od Nazaret, sila tamo ništu je pred tebe, pred tvoje to sijanje. Sila tamo ništu je pred tebe, pred tvoje to sijanje. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема, това е моя атмо. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема. Луната и звездите на небе
Създателю на вселената, Създател и Спасител на душите, благословен си ти от вечността. Създател и Спасител на душите, благословен си ти от вечността. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема, това е моя Бог. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, светлина не угасваща. Което Бог ти е дал, защото Бог е верен. Готови ли си да се помолиме за тях? Това е най-хубавия момент на Ангелина и на нашия приятел и брат. Така че всички да насочим ръцете към тях, да ги благословиме, разбира се. Готови ли сте да се помолим? Ако тук са родителите, понеже знам, че са тук да дойдат, всичките за една обща снимка и за молитва за малкото хубаво създание. Моля родителите, Бог да благослови всичките, заповядайте тук, а всички вие с усмивки и насочени ръце към тях да ги благословим, за да може малката светлина да бъде в благословение, вярвам, че е за децата и за цялото подобство. Нека да се помолим. Готови ли сте? Айде всички да се помолиме. Вярвам, че Господ ще ви благослови. Усмивки за снимки, защото се снимате. Готови ли сте? Божидаре, виждаш ли се? Романтично се виждаш, добре. Айде да се помолиме. Бог да ви благослови. Нека да спреме движенията сами, за да се помолиме за тях. Насочете ръцете си към тях. Небесни Татко, ние те молим да благословиш малката светлина. Вярваме, Господи, че ти си дал този дар на това семейство. Моля ме те, Господи, да ги благословиш, небесни Татко. И тя да бъде благословена, Господи, през всичките дни на живота си. И да радва, Господи, майката и баща си, Господи. Да бъде в радост, Татко. Затова сега те моля, Божествената ти ръка да донесе една съдба. Съдба на благословена, съдба на щастливо дете, Господи, във всичките дни на живота им. И ти да бъдеш съдбата и, Господи. Нека Твоята прободена мощна ръка да бъде върху тях, Господи. Молиме Ти да ги благословиш, небесни Татко. Ето и в този момент тържествено заявяваме. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, че са здрави, Господи. Благодарим Ти, че се роди здраво и силно дете. Молиме Те, Господи, да дадеш благословения в изобилие. Молиме Те, Господи, да сложиш мощната си ръка
и нейната съдба на светлина да бъде управлявана чрез Тебе, Господи. Да бъде мирна, щастлива, благословена при всичките си дни на живота си, да бъде опазена, да бъде закрилена, Господи. Благослови, Господи, това семейство и всичко, каквото им се полага от Тебе, молим Ето, Господи, дай им го. Благослови родителите, благослови майката, бащата, от двете страни, да се радват на това дете и това дете да бъде здраво. Благослови всички ни, Господи, да бъдем щастливи, благословени и винаги победители, Господи. Молим Те, Татко Мое, благослови Божи дар и всички Боже, молим Те. Нека всички да си насочим ръцете и да кажем: Боже, благослови я! Благослови светлина, да свети при всичкия си път, при целия си земен живот, да бъде здрава, да бъде благословена и много щастливо дете. Щастливи родители, щастливи майки и татко, щастливи баба и дядо, да бъдат всички щастливи. Нека да кажем амин и да ръкопляскаме. Айде, Мишо, ти си брат. Разбира се, че ще направи аз една молитва, но първо искам да попитам колко от нас са благословени и радостни за това прекрасно семейство. Има ли хора, които са благословени? Искам да ви кажа нещо преди да се моля за вас. Това, което Бог е съчетал, никой няма силата да развъчва. И аз вярвам, че вашия дом е Аврамов дом, дом за спасение. Вярвам, защото Бог ви е издигнал да бъдете светлина, да бъдете солта на този свят, град поставен на хълм. Аз вярвам, че Бог така подреди нещата, че сега ние да се събереме, не да има ядене, пиене, кючеци, алкохол, но този ден ние издигаме това дете пред престола на благодата на Бога. Вярвам едно, че тя е родена с цел и съдба. Вярвам едно, че тя е извикана от святието на този сезон, на това време. И аз вярвам, че вие като родители ще дадете най-доброто от себе си за възпитаването на това малко ангелче. Вярвам, Ангелина, вярвам, че ти си извикана от Бог от много малка. Ти си родена в църквата, ти вярваш в Исус. И вярвам, че това е твоето време. Време, в което ти да покажеш наистина на това дете как трябва човек да вярва в Бог. Вярвам също така за моя красив и благословен зет, че той е роден за това време. Че той е извикан, за да бъдете вие двамата едно цяло. Аз вярвам, че вие ще я изучавате, че вие ще я наставлявате в Божия път. И знаеш ли, аз вярвам, че тя няма да бъде сама. Аз вярвам в определеното време, че Бог ще ви благослови с още деца. Защото децата са дар от Бога. И аз вярвам, че върху нея днес има божествена защита, божествена протекция. И знаеш ли, между другото, много деца се раждат повредени, нали, ние ще се молиме Бог да носи живот и изцеление. Но виж се, Бог ви я даде съвършена. Съвършена, защото моя Бог е съвършенен Бог. Затова, знаеш ли, аз ще ви пожелая нещо. Ще ви пожелая Псалом 128 да бъде в живота ви. Ще ви пожелая божествена протекция да стои върху вас. Никога болести да ни идат върху нея. Никога немощи, никога проклятие. Но нека тя да бъде благословена. Където стъпат краката и да носи светлина, както е и нейното име. Да бъде наистина едно дете в този сезон, в това време. Да бъде наистина за пример на всичките деца и на всичките юноши, когато тя подраства. Аз изговарям върху нея всичките Божи благи милости да я следват през всичките дни на животи. Аз сега ще помоля всичките да насочим ръцете си към тях. Защото ние, вярвайки днес, издигайки ръката си към небето, защото там е нашата сила, ние викаме към царят на славата, онзи, който победи смъртта и ада, онзи, който възкръсна на третия ден. И днес викаме към тебе, царю, викаме към тебе с благодарение за това малко създание, защото ти ни я подари съвършена, защото ти ни я даде неопетнена, защото ти ни я даде да се радваме. И този ден е ден на радост, ден на радост, ден на победа за нас, защото тя се роди, тя е помежду нас. Дете, което беше просено, дете, което беше само в твоите мисли, Господи.
Ние не знаехме кога, но Ти създаде костите и съвършени. Ти сътвори месата и съвършени. Ти съвършено сътвори в нея всичко, Господи, за това Ти благодариме. Благодариме Ти за нейните родители. Благодариме Ти за нейните баба и дядо, Господи, от двете страни. Благослови ги. Благославяй, душа моя, Господа, и всичко, що е вътре в мен, да хвали Неговото име. Благославяй, душа моя, Господа, и не забравяй ни едно от всичките Му благодеяния. Благославяй, душа моя, Господа, защото Той е този, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, насища с блага душата ти, така че силата ти, младостта ти, да се подновява като на орлите. Той е този, който те избавя. Той е този, който те възстановява. Той е този, който те освещава. Приготвя пред теб трапеза в присъствието на неприятелите ти. Помазвай с миро главата ти. Така че този ден чашата ви да прелее. От благодат в благодат. От живот в живот. От сила в сила. Татко, нека този дом да бъде издигнат на високо. Нека, Татко, твоите ангели да воюват за тях. Нека, Татко, те да бъдат, Татко, наистина. Нека света да види, че тук на това място има Твои синове и дъщери. Ние ги благославяме. Благославяме това прекрасно създание с дълги години на живот. Нека всичките и години, Татко, да бъдат радост за родителите. Нека всичките и години да бъдат наистина, Татко, в Твоята прободена ръка. Благославям, Татко, и те моля, Исус, никога не ги забрави. Винаги, когато попадат в трудни моменти, когато моята дъщеря Ангелина вика към Тебе, Татко, за своята дъщеричка, послушай гласа Ти, приклони ухото си към нея. Никога, Татко, не скривай лицето си от тях. Нека Ерик да бъде благословен баща. Баща на мнозина народи. Нека Той, Татко, да носи Твоето царство. Нека Той да носи пълната Ти любов, Господи. И нека този дом да се нарече дървета, посадени при потоци води, които да дават плодовете на времето си и чието лист не повяхва. Но всичко, за което се хванат те двамата, нека да благоуспяват. Никога насаем да не взимат, но насаем да дават. Нека никога проклятия да не достига до тях, но нека огънят на духа ти и любовта на святия ти дух да бъде върху тях. В името на Исус, в името на Йешуа изговарям живот, в името на Йешуа изговарям сила, в името на Йешуа изговарям огън върху тях, в името на Йешуа, нека Божествена защита да стои върху това дете и всичко смееме да молиме в името на Йешуа Исус Христос. Нека всички да ръкопляскаме. Аз искам да дам думата на най-благословената майка. Може би да благодариш на Бога, може би да благословиш твоите гости, каквото е в сърцето ти. Кажи го. Аз имам много неща за казване. Искаме да чуваме. Не знам откъде да започна, но само знам, че който има общение с Господ, той е благословен. И през огън и лед да минавам. За него светът е розов. Искам да си кажа свидетелството. Всяка жена, която е раждала с цезарово сечение, би ме разбрала. Хора, аз не чувствах болка. Постоянно призовавах Господ през цялото време. Жените от ляво и от ясно припадаха около мене. Задушаваха се, не можеха да дишат. Пускаха ги на кислород. От реанимация, когато ги изкарваха с инвалидни колички, ги разкарваха. Аз от реанимация до стаята отидох на крака. Алелуя! Бог не ми позволи да усетя никаква болка. Благодарна съм на Господ за моето детенце, че ми я даде съвършена. Благодарна съм за това, че не ми позволи да усетя, че съм сама. Вижте, аз не съм Херкулес. Аз не съм по-различна от нито една жена. Но разликата между мен и тях беше, че някой имаше върху мене, който
беше положил ръка и постоянно беше с мен. Аз и моя дом ще служим. Халелуя! Браво, Ани, Анчи. Браво за най-хубавата и най-благословената майка. Благодаря ти за тези думи. Толкова много ни окуражиха. Толкова много ни окуражиха твоите думи. И знаеш ли, искам да знаеш, че тази ръка, която стои върху тебе, никога няма да те остави. Исус преди да се възкачи на небето каза: аз съм с вас през всичките дни на живота ви до свършека на века. Искам да дам думата на таткото, може би да благодари, може би да каже нещо. Така че аз ще държа микрофона, да ти бъде по-удобно, защото ти държиш нещо много по-хубаво. Разбира се, абсолютно. Заповядай. Ами, аз не знам просто какво да кажа. Каквото кажеш, се ще е. Просто в момента не знам къде се намирам, като я гледам. Толкова е готино. Благодаря на Господ, че ми даде такова съкровище. Просто не знам какво да кажа. Но благодаря на Господ и не знам просто. Нека да ръкопляскаме. Знаете ли, аз, всеки един от вас знае, че имам три момчета, нали така, но когато Бог ми подари преди две години Михайла, аз казвам, който има трима момчета, Господ от неговата страна. Но пък когато ми се роди Михайла, си казах, който има дъщеря е вечера с Бога. Така че, нека Господ Бог да ви благослови. Искам да попитам, татко Божидар иска ли да каже нещо, да благодари, еми какво дори? Добре, не е никак малко. Къде е твоята меденка? Къде си меденка? Ела тук, ти напълни внуци душа. Заповядай да, може би да кажеш нещо. Аз искам само да благодаря на Бога, защото и двете ми деца родиха секцио, и двете ми деца много бързо се възстановиха. Но това беше, че Божията ръка беше върху тях. Божията протекция не даде те да почувстват каква е болката на секциото. Благодаря на моя Бог, защото Той е жив и винаги е с нас. Искаме да дадем майката и от другата страна, може би да прославя, да прослави Господа. Аз искам само да благодаря на Бога. Само да благодаря. Нищо друго, само благодарност на Бога. Слава на Бога! Кажи няколко думи на сърци, така хората. Също мога само да благодаря на Господ за най-хубавия подарък в живота, който ми подари. Благодаря на Господ и да има още такива баба и дядовци, да се радвам. Добре, Господ да ви благослови. Ние не искаме да ви държиме повече прави, може да седнете, не знам, или малката принцеса някъде ще отведете, който има подаръци, вие знаете как, но ние ще хванеме сега Господа. А брат Мишо, ще се помолите ли за Розмари? Ще се молим, ще се молим. Дайте ня тук, поне не я може да вземе. Гостите му да се настанявате, ние ще се молим и с пастор Мишо. Боже, благодари. Боже, благослови малката Розмарин да бъде здрава, благословена и винаги Боже в Твоите пътища да порасне, нейната съдба да бъде управлявана от Тебе, Господи. Опази това дете да не боледува, но винаги да бъде здраво и благословено. Благослови родителите, Господи, в Твоето славно име Те молим за благословение, Господи, на малката Розмарин, да бъде благословена с цялото си потомство, с целия род от двете страни, от мъжка и женска ръка. Да бъдат благословени, те моля, да бъде здрава и много, много благословен от Тебе, Боже. Предаме в Твоята ръка, Господи, да благословиш. Амин. И аз издигам тази малка принцеска, Господи. Благодаря Ти за нея. Благодаря Ти за нейните родители. За това, че Ти ги срещни и промени съдбите им, Господи. И аз вярвам, Боже, че това дете има невероятни родители, които те следват и те първа, татко, ще преживява твоята слава. Издигам я пред твоя престол на благодат и ти благодаря за нея. Благослови я, защити я и нека, татко, никога проклятие, немощни болести да ни дадат нея.
но нека тя да бъде благословена и стигната от Тебе. В името на Исус Христос изговарям живот върху нея. Амин. Айде, буквално за продължава, Бога да благословява. Святый Дух Ела Дух, Святый Дух Ела Дух, убрал мане. Святый Дух Ела Дух, Святый Дух Ела Дух, Святый Дух Ела Дух, убрал мане. Да бъде благословение за родителите си и нека мощна дърга винаги да бъде върху нея. Амин! Святый Дух Ела Дух, убрал мане. Великий Си, Татко, Бе, Алелуя,
за мен уя. Йелова Рафа и царите умов, Адона Ешуа, спасите умов. Yeshua, Ale, Luya,
карате! Браво сте да карате! Да ги храните!
Да купува на внуците. Ай, живи, здрави, да ги видим. Ще видим.